Драги мили мои съседени от нашото село, ще присъствате на първия отлепи, на първия екземпляр, който ще разпространяваме безплатно. Това е член от Конституцията, от глава права и задължения на гражданите, текст в който е, че всеки има право на лична свобода и неприкосновеност и не може да бъде задължаван по никакъв начин да слага парцали, маски и т.н. на лицето си. Такива, залепи го, такива стикери поръчахме първите 500 бройки, които ще бъдат за София, и ще ги разпространяваме безсребърно по цялата страна, т.е. безсребърно, безплатно. Желателно да бъдат поне в 50 бройки опаковки, за да не се... Ето вижте, Конституция. Носените на маски по Конституция не е задължително и е лично право. А министъра на здравеопазването в изпълнителната власт и заповеди на министър не пораждат права и задължения, които не са определени със закон или с Конституция. И ви показвам това само да видите, че грамотността изисква грамотност и четене и учение, и да знаете, че борба срещу хлебарки, чиновници и разни други идиоти може да ги произведете само с акъл. Ето виждате хората как гледат, четат, нали? Четат. Четеш ли? Пише, че имаш право да не мога да задължа да ходиш с маска. Ето там пише, и това ти цитирам Конституцията. Айде, чао! И следващия път, когато някой ви накара нещо да направите, което не е по закон, веднага може да му откажете. Това нещо ще се разпространява и може да си го носите сгънато в себе си, и когато някой полицай ви спре и ви поиска да ви направи акт, да му кажете: Конституцията на Република България пише така и така и ти не можеш да ми направиш акт. За да поръчате такива екземпляри, достатъчно е на Вайбъра, който ще публикувам, да изпратите заявка с адрес, две имена и телефон, за да може това нещо да се покаже в различни части на България. А днеска ще поръчам и още един стикер, в който ще публикуваме закона за забрана на бурките, в който има абсолютна забрана с закон вече да се закрива цялото лице или части от лицето, което по същия начин ще обезмисли всякакви опити на полиция да ви направи акт, защото полицая първо няма пълномощия по закона за здравето, и второ, той не може да нарушава правата, които имате по закони и конституция, и да си измисля нови правила. С това нещо първото клипче е готово. Ще последват още много с цел да се повдигне правната култура на заспалия българин. Светъл ден!